Знаете ли кой е Никола Тесла? Това е сръбско-американски учен, който всички мегамозъци са казали, че е един от най-важни изобретател на планетата. Е, явно верно е бил най-важни изобретател на планетата. Щото Алън Мъск плюс едни от Google инвестирали в една фирмичка Тесла, ама не в тая Тесла, а в най-якото изобретение на планетата. Е, в тая Тесла. Айде бе, бате, дай жицата да краднем. Колата харчи 12 лева за 400-450 км. Добър ден, за 1,40 ток да ми сипете. Абе, в плайера сме, къде се намираме? Ма как 12 лева 400 км, бе? Това да не е на метан, бе. Когато преди няколко години отворих Top Gear-а, моята икона за автомобили, отгоре имаше с голям надпис Tesla Model S. Край на всички автомобили. И наистина създадоха най-уникалния автомобил на планетата, който преобърна абсолютно всички разбирания за автомобили и тепърва всичко ще приключи. Събрали се Google-а и ония Мъска и решили, ще направят най-яката кола на света. И създали само една. Tesla Model S, това е електрически петврат луксозен лифтбек. Запомнихте ли го? Напросто казано, един седан хетчбек. Смеска между седан и хетчбек с пет врати. Електрически, с задно задвижване или с двойно задвижване, защото не е 4x4. Нема кардани, нема работи. Това нещо се произвежда от 2012 година с начална цена от 52 000 долара в Америка. С хиляди милиони записвания и с много чакане си получаваш Теслата. С два кабела за зареждане и трябва да си вземеш и един удължител. От момента, от който се създава, изкърпва абсолютно всички рекорди. За икономичност, за здравина, за сигурност, за бързина, за ускорение, колата е брутално яка. Веднага печели автомобил на годината, веднага абсолютно всички награди ги прибира. Не искам да ги изреждам, защото ще ни трябва 10 минути. Тесла излиза с два вида окачване. Имаме нормално, имаме и въздушно. Въздушното, разбира се, е регулируемо. Не се притеснявайте да вземете Тесла с нормално окачване. Защото е направено всичко да се ремонтира е така с лекота. Ще ме питате откъде си вземете части. Е, със сигурност ги няма. От левчето не може да си вземете или от който иде друг магазин. Колата се поддържа най-близко в Австрия, като австрийското представителство поема два пъти в годината разходите от тук до там, всичките ви разходи, и да прегледат и да обслужат автомобила. Имат 8 години пълна гаранция и никакво ограничение в километри. Карай колко искаш, бе! Зареждай, карай, зареждай, карай! Отдолу е пълна скука. Чисто равно! Едно гарненце нема, бе! Едно карданче, едно живо! Един маркуч за бензин да бехте служили. И всъщност, това не знам колко е кола, ами както казват, това е компютър, който се движи. Всъщност имате един телефон, който може да ви превозва и да изпълнява функциите на автомобил. Така каза Алън Мъск и всъщност това е самата истина. Ето ви ключа. Сега ще видим с къв мотор е. Натискаме два пъти. Тя вече ме познава. Бърчет, какво става? Не ти мръсна. Бе, май нещо не съм дорасъл още за тия компютри. Ма не има го мотора, бе. Кво имаме отпред? Дупка с багажник. Теслата няма мотори. Има два електрически електромотора, ако е с двойно задвижване. Този електромотор се намира отзад на задния мост и всичко е там. Имаме един огромен под с едни огромни батерии.
Това е колата с най-нисък център на тежестта на планетата и може би доста тежичка. Дава ти килограми от 2 до 2 тона и 300, обаче собственика ми почушна, че е около 3 може би. И понеже съм свикнал да ви показвам докато съм отпред двигателите, ще ви кажа. Имаме 60 кВт часа, имаме 85 кВт часа, имаме 90 кВт часа и най-новия модел, който излезна сега, 100 кВт часа. Това е колко е голяма батерията и оттам колко мощност има. Мощността започва от 335 конски сили, най-малката, която е най-нежелана и не я купуват най-често, до силните 763 конски сили на два моста. Бате, бате! Представяш ли си, бабче, колко буркани, с каква мощност ще можеш да возиш и отзад и отпред? Ти само дай пари на внучето да я вземе и ще сте икономични. Безплатно отиваш на мола, водиш внука на едно кино на един сладолет, пускаш и зарежда. И оттам подаваш ток, нема да даваш газ. Ток подаваш и летиш за компоти. Че да видим аз какво има отдолу, не мога да не видим. Не мога тук отдолу да няма нищо. Ай си тир, бе, тук има едно копче, дет съм решил, че го натисна. Нищо не. Брате, то се събра го. Ще излизам да ходи в задния багаж. Вау! Кефи ли ви? Кефи ли ви? Да. Ей, мене ме кефи. Кво става, бе, човек? Еле. Тия са луди, бе. Има бутон тук, ако случайно си затворил вътре, да може да си отвориш. Е, това вече е! Е, това вече е! Уоу! Това не е Бентли, а е Тесла. Тесла, Тесла. Ето, виж, тъ. Тесла е това. И е само на ток. Не се сипва бензин. Си включваш, де, включваш PlayStation и се зарежи, даш газ после. Уау! И сега отиваме отзад. Аре да ви вода отзад, бе. Идвай да видиш отзад после. Вау, гледа към багажника. Има версии 7-местни, които взимате децата и ги слагате с гръб. Та ако им е лошо, да повръщат насам, а не във вратовете ви. Тази няма, тази е 5-местна. Иначе има багажниче, нека да няма. И много важно да видим какво има отдолу. Ето да гледаме. Гледай какво става, жица и кабел. Имаме бързо зареждане, имаме бавно зареждане. Много е важно да знаете, че има станции из цяла Европа и Америка, разбира се, които се казват Supercharger. За 40 минути колата се зарежда на пълна мощност. А ако не, си я зареждате във вас в контакта и всичко е наред. Около, дават го за около 8 часа да се напълни догоре, но не разчитайте, гледайте да заредите 12 часа. Според това автомобила колко е изхабен и какво ви е напрежението във вас. Защото като сте във Филиповци, по-слабичко е, отколкото като сте някъде на друго място. Идеята на Тесла не е да я хабите до край и да я зареждате напълно. Идеята на Тесла е, карате 300 км, зареждате. Карате 300 км, пиете едно кафе, зареждате. Колкото и да не ви харесва, скоро всички тия други курници, бензинови, дизелови, хибриди, всичко ще изчезне и всичко ще бъде само на зарядното на телефона. Отключи се, бе. Толкова интелигентна, че само като ме види се отваря. Много важно нещо. Освен, че дръжките са осветени, не картете! Тя е с датчик, само я докосваш и се отваря. Защото обикновено се чупат. И така както сте оставили, когато отворите вратата, така си я намират. Сключени климатици, памети, мемори и тем подобни. Много се вълнувам, влизам вътре. Брутално е. Първото нещо, което те фрапира изрудски е някакъв брутален таблет ли е, телефон ли е, камера ли е, ще щупа този телевизор, не знам какво е. Аз ви казах, това не е кола, това е
компютър, който ви придвижва. Изработките вътре са супер различни. Първо, всичките детайли са шити в някакви шелове. Тук някакви истински дървени по таблото. Цялото табло е шито. Задното огледало е произведение на изкуството. В него не се вижда много, но за сметка на това имате някаква брутална камера. Седалките са много странни, различни, приличат на много спортни, същото време са много комфортни. Тук барчето е абсолютно празно. Прилича на скучна японско-китайска кола в някои от детайлите. А в детайлите, които докосвате, изглежда супер скъпо. Превключвателът на предавките, ако може да се каже, дет се казва напред и назад, е Мерцедес. Автопилота е Мерцедес. И лошчето за чистачките е Мерцедес. Бутоните за L стъклата и огледалата са Мерцедес. Въобще има Тесла с Мерцедес, бе. Може би са чули там, че Мерцедес са бил колата на планетата и те поне са направили най-хубавите си казали, я си сложим нещо там малко да има от този Мерцедес. Има такива рисунки, такива детайли и най-важното на дисплея има батерийка, която ви показва като на телефона колко батерия имате и колко километра може да минете. Има едни картинки на колата, дето се носи в PlayStation-а и показва кое е отворено, кое е затворено, кога светат фаровете и така нататък. Отивам отзад да видя може ли да се съберат хора. Отзад сме като в спортно купе. Седалките изглеждат много скъпи, но чак за 3 души не ми се струва. По-слабички, по-малкички. Има брутален стъклен таван, който се отваря. Много ме кефи, се едно си навън. Дръжката за отваряне е брутално крива и скелефенчена. Кефи. Осветлението е брутално. Много ми харесва, дискретно и пода е абсолютно равен. Заради батериката няма кардани, няма ръчни, няма такива работи. Даже няма и подлахът никого в този. Качваме се в Тесла и не търсете къде е дръжката. Е, това е дръжката. Дига си стъклото, като на купета. Пускаме си камера за задно виждане. Колата работи, а ние не чуваме. Директно през клавиша на Мерцедес. Пускаме спирачката и тръгваме. Леко и плавно. И какво чуваме? Бяла тишина. Нищо не чуваме. Чуваме нещо отзад, как че гръса. Какво че гръса отзад? Електромотора. И навика, който имаме нещо да превключи като предавка, дори автоматик, е няма. Един тип скоростни кутии, една предавка, няма други. Тази версия 85 кВт е най-разпространена и може би е най-желана, защото цена конфигурация е уникална. 426 конски сили на един мост, колата върви на изрод, няма никакъв пат и загуба. Само и подаваш и нещата полита. С едно зареждане, което струва между 0 лева и 12,50, горе-долу може да изминете между 300 и 426 км. На големия телевизор има крива, която ако следвате да карате бавно и плавно, може да достигнете дори до 460 км. Колата дига заводски по характеристики около 240 км в час, но около 200 км и е горе-долу тавана. Тогава пробега пада силно. Когато започне да ви пада батерията, тя почва малко по малко да елиминира от екстрите, намалява, спира ви музиката, спира ви климатика, спира ви фаровете и накрая, докато не угаснете. Идеята не е да заредите 500 км и да карате до 1 км. Батериите са литио-ионни. Идеята е карате днеска, зареждате. Карате днес, зареждате. Карате днес, зареждате. Където и да сте, зареждате. Това, което ме дразни в нея е, че е супер информираща. Когато давате газ, задните гуми от топлината, която развиват,
си сменят налягането и постоянно ви съобщава на дисплея. Пип-пип, на колко е гумата и това ви дразни и вие постоянно тук приемате, че нали знаете как е Android телефона. Искате ли това? Да. Сигурен ли сте? Да. Добре, щом сте сигурен, натиснете ОК, натискате. Но сигурен, че натиснете ОК, да. И тук е така. В началото са започнали да правят по 20 бройки на ден. Сега вече господин Мъск се е развил и прави по 1000 бройки на ден. Пак е със записване, но и в България, като отвориш AutoBG-то, има обяви за продажби на те автомобили. Сега в AutoBG-то е такива Тесли не продават. Но вие може да си купите за 10 лева отекъде. Но това не е това, да знаете. Тези коли струват между 90 и 200 бона. 90 000 лева и 200 000 лева. И почваме откъде да спестяваме. Първо, и в България, колкото и да ви учудва, има зареждачки, които зареждате напълно безплатно. Подарък. Не плащате данъци, не плащате паркинги, плащате най-малката гражданска, която е възможна, единствено си плащате обаче за каското. Взимай 8 години, карай колко искаш. Както господин Мъск казва, за колко време ги ремонтираме? 90 секунди са необходими да се свали и монтира новата батерия. Ако колата може да се ремонтира в България и Чичо Гошо умее и може да не го отрепа тока, защото тук не е 12 волта, обаждате се в Тесла, те ви разрешават, изпращат ви части по куриери, елементарно е направено за сгубяване и разгубяване, в YouTube има адски много клипчета как да ремонтираме това и онва. Само внимайте с тока, че тока приятели нема, като то опере и че те боли главата. И в заключение, питали го господин Мъск, колко е бърза Теслата? И той знаете ли какво им казвам? Да ви го сравна! Колкото да паднеш, е толкова е бързо, като падането. Tesla Model S е брутална кола. Колата е мега яка. Пожелавам на всеки един от вас, ако може да кара такъв автомобил. За семейство, за ежедневно или за каквото си пожелаете. Трябва да знаете, че всъщност бричка има и ползва един господин инженер Куртев, който ни подсказва за всеки един от автомобилите. И господин Куртев казва, няма минуси, няма минуси, бе, няма минуси. Е, това е колата, няма минуси. Бричка.com определено харесва Тесла. Харесвайте ни, лайквайте ни, шервайте ни, Facebook, YouTube, Instagram. Отивам да я карам пак. Пак, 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 да я карам пак. Не мъзжа! Отиваме към Теслата. Посрещаме. Брутални седалки, ей! Апарати. Задължително нови гуми, защото иначе е самолет. Брутален телевизор. А? И кой има вътре? Тесла! Малко е тежичка. Като всеки един българин искаме да видим какво има отдолу и отвътре. И то какво да видим, гле. Всичко батерия, братко. Не знам, крика дали ще издържи да не ни падне на главата. Тежичка била. Гле какво качване, гле. Джанчичката как минава. Made in Canada. Бре, що не пише Китай, бе? Токът не е китайско, не е истинско. Канадско било. Тя гле. Бе, не мога, брат, че идеш при Чичо с течо, едно гърне не мога ти отрежи, бе. Катализатора не мога да ви махнеш. Хей!